Кои са купувачите на вот за Пеевски? За Варна добавяме Коча, Жоро Главата, Геннади Тилъра и Желю Испанеца. Пловдив Бранко Байра купува в ромските махали на града. За Видин Квазимодото. Самоков е Бат Сали. За Козлодуй вършеят главестия, Дидо Боса и Мишките, тримата братя Димитрови. В Гурково е йогата, към Бургас добавяме още Любо Кадравия, Мориарти. Сливен действа Качика, за Кюстендил и Бобошево си действа цяло ОПГ с звучните имена Озуно, Шумано, Гингеро, Ябукаро, Миката и Жегата. В Разград шетат Владо Попа, Илян Културиста, Бофа и Ардинч. За Ловеч са Пачо, Кокала, Жоро Питона и ветеранът от 90-те, небезизвестния местен дерибей Алчо. Купувачите на гласове вилнеят из цялата страна с подкрепата на местните шефове на полицейски управления. Единствената възможност тези лъжвериши да бъдат прекратени е масовото гласуване на 27 октомври. Затова гласувайте всички!